Така, първо каране от декември месец. Да си припомним как беше, ами няма време. Тук трябва да се окаляме вече. Не ми се каляш. Някъде моля да драпна, без да се окалям. Не се окаляхме много, още с влизането в гората. Така. Като страшните филми, нека изберем десния път. И нямам задна спирачка, не е добре. Ами те, като не са карат тия мотори, той иска каране, ама който няма време, така е. Иска каране. Да се е валял. Тия са ебали майката на пътя. Оп. Курец. Някой не си купи акумулатор. Почваме. От тук почваме с бутането. Няма голям ръб. Те са направили коловози пак. Палим утре. Бях своя очилата, май. Вау! Ето! Сервис! Оха! Сервис са паднали. А пак да кажа, че нямам спирачка жадна. Ей, тук се вижда. Как са заобикаляли? Ей, пак пада в колата, ей! Много гада там. Видало? Влезаме в окото. Ще я своим каската. Очилата е.
колата вече стоим. Тъмно, не тъмно, да не ми влива в очите. Охо! Майка и кал. Се запали, знаеш кога. DMS акумулатор. Малко шоу да има. Пак толкова. Пак не. Прибираме студяна от тук. Да приберем от друго място. Аз ви казвам, чувствува го, като е отвратителна. Аз се проверих колко бензин има. Да има. Как знам. Само правя малко сброс. Не, тук пътя. Бочо, запри бе. Ей, дай ще пробваме от тука. Тук е същия бата. Тъпти кони. То прода, не ги ли ще тия кони? Иска задни. Аз не мога. Камъните. Побеше камъните падат. Но си падах на дискотека до 5 часа. Она вечер до 5 часа. Цял ден имах работа. И цяла езда покарам. После как да съм привичка да ми горе. Мръсно правим. Така е.
Ей, как ги натилвам все тия коловози? Я им дизал. Наяло. Да останаме без скора. Няма да напира така бричет. Малко по път. Имам пари за гуми, огаждам се. Карам си по пътя. Малко. Че ще има. Трябва да дърпат номерата и да им обяснявам, господине, болче има. Разви болчето, господине. Добре. Не бях карал това време. Яко. Това е най-скъпото, но най-яко удоволствие на света. Не е най-скъпото, ама е скъп спорт. Значи проверя колко пенсия. Ау! Напира зверски! Мотори 15. Бензин не мога да се вири. Там му давам газ, то не ще. Така. Ей, гъсни. Тук е по-весело. Може да не е баз вече чувствала. Откъде знам колко съм я лъскал по пътя. Ама какво да правиш? Аматьор съм си. Оборотно не мога да се къде. Сега ще на енчуци. Искам да отидем да трапаме оня моя любимия баерки. Има още един, ама аз не го знам. Днеска няма се изправя на този мотор. Айде, малко. Уникална гледка. Чудя се дали скоро да не е пром да изкачим да предложа на едни приятели, изкачим Горък Ботев, пеша. Обаче аз казвам с мотор, че не мога, пак камо ли пеша, чуя се. Много красиво, но не знам. Още го обмислям. Не знам сега заради този вятър дали ме чувате и дали ще ме чувате. Ако не ме чувате, много лошо. Тъпичко ще стане. Чай видя сега за инчици. Дела минал да му се видите. Така, минал там. Добре, там нагоре че драпна. Добре. Дай проверих бензин, има ли имам? Ако закъсваме, нека и ще долу спусна, ама превера. Нали така. Пък и то вече нали има хеликоптери, аз зато и съм смел. Ще ми пратят един хеликоптер да ме вземат. Ще звъннем на някой висше поставено лице. Да кажем, брачет, закъсах с моторя. Опа!
Невероятен звук има 4 тактове. Който път иска да не говори 4 тактове, а си 4 тактове. Я припуква. Първо ме спира вече. Като не имаме задна, малко предна. Тая предната няма много уж нова. Ама има един уж там, трябва да сменям. Той е предницата, трябва да се прави. Скоро ще трябва пак да го правим този мотор. Аз от некаране той се разкапа пак. Май добре, че не го продадах миналата седмица. Може 4 пъти го вада в годината, ама е готино. Я гледайте каква красота. Мамка му, колко е голямо всичкото, колко е широко, красиво. Само с такъв мотор мога да го преживеете това нещо. Спри бе, спри бе! Скоро ще е. Аз викам ще за малко, то трябваше да сверя този часовник. Малко е мръднал. Защото му откачах акумулатора и е така. Гадно. Отдъждане си какво. Гадна раз. Нови ступенчета съм си сложил. Да и кажа са доста добре. Но спирачката трябва безвъздушим ли нещо да изменя. Няма я. Натискам никой. Тук ще има някаква част, която ще е забързана. Няма да правим 2 часа клип. Ай, покръвам 1 час. Сега ще ги гасим. Пасвам я! О, бензинец много готни! Много готни! Като подойде силата от бензина от време на време, няма удържане. Силата чапа. Няма какво дошли.
Така, днеска, че падаме. Обрасло. Да видите само колко е отвесловка. Мали, няма страни. Дали не е отвесно? Погледнете. Яката работа. Така. Дранетко. Дръни. Мале, факал. Няма спиране. Така че може един път. Няма време, няма надолу, няма време тук далеч, трябва да се издръжа. Пак раздвижихме се по далече. Ей, той обрасвам. Като сно мачети. Сейчас да го подгоним малко с мотор. Ай, няма да държа.
там имаше едно паднало дърво последния път. Така сега бях изсядкал, че можеше и да го прехвърля през нос. Махна ли си го? Супер. Ето път добрица, момчета, джипки се чистят тия места. Паднали дървета. Аз днес съм излягал супер неподготвен, така набързо. Само да... завиде. Само да раздвижа малко и да се заминава. Чака много тежка седмица, пред цял месец. Април-май ще е тежък. Ще има и Бата Агро, което е доста било. Ще ми първата бата от страната на търговците. Ще ми бъде доста интересно и приключение, предизвикателство, обаче много работа ще имаме и няма да мога да записвам, да дойда да покарам. Пъмни, че не става много време като става. Обаче тази крачка май се появи. Вчера водиха така малката ми братовчетка, там има една чешма, която гори. И там им правих с камъните да минават. Днеска направо минавали. Ето им прави да минават. Иска да ми изкара пред мишниците този мотор, да ми извади ръцете. Аз съм в лоша форма съм. Това е гума вече мека. Мека. Да спрем на този знак стоп. Кончета. Това ще ходя, бре. Кон. Трябва да видя господин монтажиста да направи като съвсите някакви тъпня от TikTok, YouTube и те подобни, да ги наслагва, да ги качва, да ги изрязва. Това ще е, че той първа се учи, аз го уча, аз нямам време да го науча и не е готин. Колко съм близко до къщи, пък не трябва да отида.
иначе ще карам брат. Съм изморен днеска. Свободна! Високи обороти. Само паднаха. Значи е тук някакъв проблем с шилата. Май спирачката се появи като по на помпът. Май спира. Пълно спира. Има и някъде няма баш. Кантара, още няколко пъти са. Така ли, че му хванаха и... Става с тия камъни, ей! Аж куници! Аматьорска няма отстрани. Те момчета ги няма, защото съм сам. Те да го да правя куши са пейвия да не мога да намерят. Да ме ядат чакалите. Ще имат и какво да ядат и мечките. Добре, по-спокойничко да направя една лека разходка. Една лека разходка днеска. А тук трябва... Трябва да напомпя с всичко. Някой чисто нещо прави ли, бе? Сигурно заради стълбовете. Окей, каква гора е? Никой безборен сеч, никой не се чека, ето трябва.
Леко сгъла, брат. Леко сгъла. Намокрих. Аз викам, намокрих са. Знам дали ви е интересно също да говорим за крипто, биткоин и трейдинг акции. Аз през свободното си време, да кажем през малкото ми свободно време, купувам и продавам също акции и държа доста пари в фирми, които изплащат дивиденд на всеки 3 месеца. Нали, колкото повече пари инвестирате, толкова по-добре. Нали, аз не съм инвестирал страшно много, но моята инвестиция в момента е с минимален риск. Нали, всеки трябва да се прецени колко може да се отдели и какъв риск може да поеме. Аз съм преценил, че понеже ми е много малко времето се занимавам с тези неща, съм преценил да инвестирам изключително малко. И съм всеки месец инвестирам. Хапима точно време. Искам да давам газ, но не мога. Ако ви е интересно, мога да говорим за тези неща някой път в някое друго видео. На този канал, който гледате клиповете с мотора, е за моите по-интересни така по-спортни моменти. Нали, моменти, които мога да снимам, защото не мога да снимам всички. Понеже първо много рядко си нося камерата, второ забравям, трето няма кой да го обработи, защото нямам време, а имам още един канал, който също сега наскоро малко съм занимарил, понеже нямам време да седна на компютъра, имам други по-важни неща. Имаме тук една студена вода, харна, хорошо вода. Бе, поискаляхме го. Има кал. Не е като да няма. Та не знам дали са ви интересни такива видеа, в които говорим, нали, аз какво купувам, какво продавам. Днес, утре, други ден, какво ще стане. Дано сте ме чували до сега, защото имам опасението, че не сте ме чували до сега. Понеже вятъра е доста сериозен. Дали ви е интересно, в този канал ще са такива видеа
лични, докато гейминга си остава в другия канал, ако имам време и когато имам време. Не знам, примерно, да ви записвам ли от работа какво се случва и прямо за Бата Агро. Ще е интересно, предполагам, на някой от вас. Тук през тези тръни няма да мина. Абсурд. Окопахме. Окопахме. Пак го щупих. Било ми. Остава още малко. Тук се изключи камерата. Аз съм посочил към прибиране, че трябва да стоя в Стара Загора. Стара Загора и стара площад. Тук става сеч. Други секат дърва. Покрици на всяка внимание води се сеч. Не може ли малко да сме по-възпитани към тая природа? Защото ако ние не се пазим, тя няма сама да се пази. Тук и се прибирам. Така че ако спре камерата, спре и следващия път те са го направили писта, бе. Тук са вадили също дърва, мисля, че тук е пътя, това е пак планкал. Ако ви е харесал клипа, ударете по един лайк, зато и дизлайк за тези дърветъчка. Мале и това право, какво са направили, аз вече това не знам така откъде. Колко дава. Подпорен сеч, ако е добре. Ако е подпорен сеч,
Нали, окей, въпросът е да не е масово посещане на дни. Защото скоро няма имаме какво да... И това ще е всичко от мен. Ударете по един лайк.